Здравейте, приятели! Добре дошли в движение в ритъма на природата. Виртуално пространство за личностна трансформация и усъвършенстване. Аз съм Женя Бел и в навечерието на лятното новолуние те каня да поспреш, да се обърнеш към себе си и да се свържеш с ритъма на Вселената. Днес ще направим едно кратко пътешествие, което ще те отведе в сърцето ти, домът на елемента огън, източникът на твоята вътрешна светлина и на любовта към самия теб и всички останали. Намери тихо и спокойно място. Настани се удобно. Седни или легни. Послушай тялото си. Послушай тялото си и му позволи да се отпусне напълно. Нежно затвори очи. Позволи на дъха си да се успокои. Не го променяй. Просто наблюдавай лекият, естествен ритъм на своето дишане. Почувствай как ритъмът на твоя дъх се слива с ритъма на Вселената. Почувствай как земната гравитация те свързва с настоящият момент. Вдишай, издишай. Вдишай, издишай. С всяко вдишване почувствай как се завръщаш към себе си. Всеки дъх те води по-навътре към самия теб, към твоя вътрешен свят. Почувствай дъха си като нежна светлина. Нежна светлина, която гали ноздрите, гърдите, разлива се по тялото ти. Пречистваща, успокояваща, подхранваща светлина, която изпълва цялото тяло. Позволи на всяко напрежение да се разтвори. Позволи всяка скованост в тялото ти да се смекчи. Освободи съзнанието си да се движи по тялото ти. Почувствай как раменете се отпускат, челюстта се разхлабва, коремът омеква. Тазът тежко се отпуска към земята. Отпусни се в сърцето си, в пулса на сърцето си, в ритъмът му. Позволи се да се отпуснеш все по-дълбоко и по-дълбоко. Това е твоето свещено пространство. Това е твоето вътрешно светилище. Тук ти си у дома. Тук ти си в безопасност. Тук си свързан със себе си и с Вселената. Тук ти си цял. Тук и сега, в тишината на твоя вътрешен свят, позволи на съзнанието ти да те отведе на брега на безкрайно море. Небето над теб е тъмно кадифе. Звездите блищукат, отразявайки своите малки тайни във водата. Новолуние, тихо, невидимо, изпълнено с непресъхващ потенциал. Това е твоя свещен праг, мястото на ново начало, място на безгранични възможности. Вълните тази нощ са меки,
нежни и спокойни, нашепвайки послания от твоята дълбока същност. Почувствай топлината на пясъка по ходилата си. Водата нежно гали глезените ти. Покой, тишина, простор, безкрайно пространство на твоята истинска същност, на твоя вътрешен свят, отворен и възприемчив. Поеми дълбоко дъх, издишай. Издишай и си позволи да се освободиш от всичко, което не ти служи. Освободи това, което не успя да разцъфне досега. Освободи токсичните мисли, безполезните убеждения, ограничаващите навици. Отпусни се в сърцето си. Попитай тихичко в ума си сърцето си, какво наистина съм готов да приема, за какво копнее душата ми, каква е мечтата, която изгрява от сърцето ми. Позволи на образ, дума или усещане да изплува. Не бързай. Луната не бърза. Луната вярва. Вярва, че всичко, родено в тишината, ще израсне в своето време. Довери се на сърцето си. Довери се на енергията на новата луна. Когато желанието ти се избистри, представи си как го поставяш във водата пред себе си, като сияеща нежна перла, като семенце от светлина. Морето го приема с любов, а луната го благославя с магията на новото начало. Отпусни се сега отново в светлината на сърцето си. Почувствай вярата, която се излъчва от сърцето ти. Почувствай как всеки пулс излъчва вяра. Всеки пулс те зарежда с вдъхновение и оптимизъм. Всеки пулс те изпълва с любов. Всяка клетка в тялото ти пулсира с енергията на вярата, вдъхновението, радостта, оптимизма и любовта. Съхрани енергията на вярата, радостта и любовта във всяка клетка на тялото си и постепенно започни да се завръщаш към дъха си. Почувствай дъха си, почувствай движението му, почувствай отново тялото си, земята под себе си. Почувствай тялото си и пространството, което тялото ти заема. Знай, мечтата ти вече живее в теб. Тя ще расте със своя ритъм. Тази вечер не е нужно да правиш нищо друго, освен да се отпуснеш в покоя на своята светлина. Поеми дъх
Плавно издишай. Върни се тук и сега, носейки в себе си тишината и магията на новолунието. Когато се почувстваш готов, раздвижи ръце, крака, разтри длани пред гърдите си, постави дланите на лицето си, нежно масажирай слепоочията и челото си и когато си напълно готов, отвори очи. Нека това новолуние бъде твоя портал към живот в по-дълбока хармония с ритъма на природата и мъдростта вътре в теб. Благодаря ти, че сподели времето си и енергията на новата луна с мен. Бъди благословен с мир, любов и светлина. До нови срещи! Намасте!